целта на тази организация е градовете на Балканския полуостров да имат по-добра комуникация, да имат регулярни срещи и да работят по важни теми, като основните теми, които са заложени, са проблемите на околната среда с променящия климат, бежански натиск, бедността в големите градове, пандемии, стремежат към по-силна демокрация. Участието в тази организация не изисква заплащането на членски внос. Решенията, приети в тази организация, нямат обвързващ характер за членовете на организацията, но се приема, че градовете, членуващи в мрежата, са готови да се съобразят с препоръките на организацията.